Изглежда, че в тези трудни времена една сфера процъфтява – пластичната хирургия и козметичното лечение. Да, но дори формата на лицето понякога придобива не съвсем желано направление. За някои хора външният вид е огромно значение, като те силно желаят да постигнат бляскав външен вид. Въпреки че желанието да изглеждаме добре е възхитително, стремежът към физическо съвършенство може да доведе някой до крайни мерки, който води до непредвидени последици за чертите на лицето им. Изборът на пластична хирургия е нечесто хубаво решение. Въпреки че първоначално е предназначена за подобряване на външният вид, тя може да се превърне в жалко решение, ако е извършена от неопитен или недобросъвестен специалист. Желая ви приятно гледане на първата част на хората, които са стигнали до крайност в стремежа си към физическа трансформация. Ейприл Браун. Представете си, че сте напълно фиксирани върху постигането на идеалната си красота, като сте готови на всичко, за да я постигнете. Това е суровата реалност за Ейприл Браун, някогашна преуспяваща собственичка на салон, която се озовава сред знаменитостите, дълбоко оплакващи избора си на козметични процедури. Въпреки успехите си, Ейприл е хранила едно единствено желание – да има по-изразена задна част. В преследването на този естетичен идеал тя взела съдбоносно решение да се подложи на инжектиране на седалището от ненадежден източник. Тя не е знаела, че този избор ще се окаже пагубен. Инжектираното вещество се е оказало промишлен силикон. Наричат го медицински силикон, но голяма част от него е промишлен силикон, подобен на него. Това е материала за използване на запечатване на плочките за баня. Последиците са били сериозни. Мащабната инфекция се е разпространила по цялото й тяло и е застрашила живота й. За да се пребори с инфекцията, Ейприл претърпява изумителни 27 операции, включително отстраняване на инфектирани части като ръцете и краката й. Тя е загубила своите крайници заради инжекция в седалището. Изправени пред такава опустошителна загуба, човек може да се замисли как някой се изправя и възстановява живота си с помощта на протези. Ейприл Браун се е сблъсква директно с тези въпроси. Тя открива силата да продължи напред, да приеме новата си реалност и да преоткрие любовта си към себе си. Осъзнавайки жизненоважното значение на предупреждаването на другите за опасностите на нерегламентираната козметична хирургия и за рисковете, свързани с проверяването на тялото за неквалифицирани лица, Ейприл е превърнала бедствието си в триумф и е оцеляла. Тя е истински боец и източник на вдъхновение. Не си струва да рискуваш живота си, а истинското щастие всъщност идва отвътре. Тя е свидетелство за издръжливостта на човешкия дух, като пример за способността да се намери сила и цел дори пред лицето на дълбоки предизвикателства. Ханк Миоко. Проучвали ли сте някога завладяваща история на Ханк Миоко? Преди това хипнотизиращ модел и певица от Корея. Животът ти прави изненадващ обрат, когато се поддава на изкушението на козметичната хирургия, което води до драматична трансформация, подхранвана от непредвидени елементи. Разказът се развива, когато на 28 годишна възраст Хан Миоко, придружавана от богатия си съпруг, търговец на произведения на изкуството, се впуска в пътуване, за да постигне по-младежки и привлекателен външен вид чрез козметични процедури. Търсенето им ги отвежда в Япония за различни процедури, тъй като лицето й все повече се е оголемявало и изкривявало. Медицинските специалисти в крайна сметка отказват по-нататъчните операции. Нейните собствени родители трудно разпознават промененото лице пред тях. Изправена пред отчаяното търсене на решение, Ханк е потърсила лекар, който е предоставил силиконови инжекции и спринцовка за самостоятелно предлагане. Когато запасите й от силикон са намалели, тя е взела драстично решение. Тя е избрала да се инжектира растително масло, в резултат на което лицето й се е подуло, получило белези и се е обезобразило. В опит да коригира външния си вид, Ханк Миоко участва в корейска телевизионна програма, като събира мнения на съчувстващи зрители. Въпреки че претърпява 10 операции, уврежданията се оказват необратими. Хирурзите успяват да намалят размера на лицето й и извличат 60 грама силикон, растително масло и други вещества, както и допълнително 200 грама от шията й. Ханк Миоко сега работи в магазин за дрехи, който е значително отклонение от предишния живот. Съжалението прониква в размислите й, докато тя размишлява върху фиксацията си върху козметичните процедури, копнейки за възстановяване на предишния си лик. Нейната история служи като поучителна история, потихваща към размисъл за влиянието на обществените стандарти за красота и опасностите от неконтролираните козметични промени. Баба Ана.
Тази жена се подлага на козметични подобрения с цел да се представи като по-възрастна. Може да изглежда нетрадиционно, но то насочва вниманието към сложното взаимодействие между възрастта и своята привлекателност, нейната мотивация. Тя проистича от желанието да избегне погрешно тълкуване като романтична партньорка на сина си, особено като има в предвид скорошния му преход към бащинство. Повтарящите се недоразумения в отношенията им, съчетани с нежеланото внимание от страна на онези, които я възприемат като значително по-млада, са довели до 2 неуспешни брака и до приемане на обратна процедура против бръчки, което умишлено е внасило гънки в лицето й. Макар че това може да изглежда противоречиво за някой, то подчертава субективния характер на тази красота, признавайки, че очарованието е различно при отделните хора. Решението на Анна да се подложи на козметични процедури, за да придаде вид на остаряване, служи като свидетелство за уникалността на стандартите за красота, подчертавайки как хората се ориентират в обществените очаквания и личните предпочитания по отношение на външния си вид и процеса на стареене. Майкъл Джексън. Майкъл Джексън се подлага на мащабни пластични операции, които значително променят неговият външен вид. Сравнението на снимките от младежките му години с тези преди смъртта му през 2009 година показва забележителна промяна. Пътят му в пластичната хирургия включва множество процедури, включително коригиращи мерки за предишни интервенции. Началото е поставено, когато той търси подобрение на носа си. Легендата разказва, че несигурен в своя резултат, той е убедил сестра си да се подложи на процедурата. Най-напред той пристъпва към собствената си пластика на носа през 1979 година, с което поставя началото на съществената си трансформация. Експерти като доктор Еда Гарбис предполагат, че Майкъл Джексън може да се подложи на около 100 операции. Някои от тези процедури са допринесли за значителна промяна на външният му вид, което е направило трудно разпознаването на истинската му същност, въпреки че не са известни всички подробности. Доктор Уолс Гудштайн, който си сътрудничи с хирурзите на Джексън през 90-те години на миналия век, споделя списък с интервенциите. Те включват множество операции на носа, импланти на бузите, операция на клепачите и цепнатината на брадичката му. Шокиращото е, че доктор Гудштайн разкрива, че Джексън се е подлагал на няколко операции на всеки 2 месеца, като понякога се е подлагал на 10 процедури в рамките на един сеанс. Това показва степента на неговата ангажираност към промяната на неговият външен вид. Стройната талия на Фокс. Запознайте се с госпожа Фокс, въплъщение на изтласкването на телесната метаморфоза на съвсем друго ниво. През 2015 година тя се е стремила да постигне най-тънката възможна талия. Имаме в предвид изключително миниатюрна. Как се е впуснала в това начинание? С непоколебима отдаденост на Фокс обещават да изложат корсет всеки ден. Това е оставило мнозина едновременно изумени и объркани, но за нея това не е стигнало и тя е решила да предприеме безпрецедентна мярка – изрязване на части от ребрата си. Това решение е прибавило още един пласт крайност към и без това обширният и каталог от козметични процедури. Преди изрязването на ребрата й, тя се е била подложила на множество промени, включително бразилско повдигане на дупето, липосукция, подобрение на носа, увеличаване на гърдите, вливане на бузите, повдигане на вежите, като общата сума за нейната одисия са били зашеметяващите 200 000 паунда. Въпреки че решението им може да се възприеме като крайно, то е служило като остромно напомняне, че личният избор и телесната модификация придобива съвсем нова конотация, която човек може да предприеме в преследване на желаната от него трансформация. Джаки Сталоун. Джаки Сталоун е известната майка на легендарния актьор Силвестър Сталоун. Джаки е била дълбоко потопена в сферата на козметичната хирургия, като се е подлагала на голямо разнообразие от процедури за забавяне на процеса на старение и поддържане на млад вид. Нейната племенна отдаденост на подобренията я накарала да се подложи на цялостен спектър от интервенции, включващи повдигане на челото, импланти в скулите, увеличаване на устните, корекции на носа и неудачното подмладяване на лице. Това, което добавя особен обрат към нейния разказ, е, че Джаки открито изразява неодобрението към ботокса, но въпреки
това непоколебимо вярва в преобразуващия потенциал на козметичната хирургия. Джаки обяснява изключителното си дълголетие с ежедневната консумация на спанак, практика към която тя усърдно се е придържала през целият си дълъг живот. Джаки Сталон си отишла мирно от този свят, заобиколена от семейството си и близките, оставяйки след себе си наследство, което включва изследванията и в областта на козметичната хирургия. Пътуване, изпълнено както с прозрения, така и с поучителни анекдоти. Нейният разказ съдържа сложната динамика, която хората навигират в отношенията си с естетичните процедури, особено когато се стремят към неостаряващата красота и се опитват да се противопоставят на неизбежността на стареенето.